Понимавам. Днес по водено досъдебно производство под надзора на окръжна прокуратура Бургас са предявени обвинения на две длъжностни лица от община Сунгурларе за извършено престъпление по член 282, алинея 2 от наказателния кодекс. Като това е делото, което преди седмица с разрешение на окръжен съд Бургас беше извършено претърсване и изземване в община Сунгурларе. Обвинението касае сключени договори за наем на земеделски земи с лице от кръга на роднински кръг на един от обвиняемите. Това ли е само имате да ни кажете? Да, това е което мога да ви кажа. Какви са за момента мерките им за неотклонението? Към момента няма взети мерки за неотклонението. Ще си искрива време да отстраняваме от длъжност. Не коментирам лицата, които са привлечени към обвиняем. Ако бъде доказана тази вина, какво е наказанието предвид тази точка? Наказанието, което е предвидено в член 280, алинея 2, от 1 до 8 години лишаване от свобода и лишаване от права. Поне точно какво гласи члена? Неразбираем език, какво е обвинението? Какво са правили с тези договори? Сключили са неизгодни договори за наем на земеделски земи, нарушение на служебните са задължения. Установено ли е колко са щетите? Разследването продължава. Както казах, днес е предявено обвинението на лицата и тези въпроси ще бъдат изяснени в процеса на разследването. Следва да ви отбележа, че делото е образувано скоро, през ноември месец, миналата година, и се касае за скорошни деяния. Неизгодни цени в смисъл на по-ефтини? Не мога да давам информация от кухнята на делото. Това ще стане ясно в последствие. Ние в интерес на разследването да се разпространява повече информация. Роднинската връзка по каква ли е? Роднинската връзка е в кръга от лицата, които са за сключени договорите, като също няма да я конкретизирам. От страна на двамата или само на един? Също няма да конкретизирам.